Абе, нали ме е това? Готов си? Върват всичко. Отдалече. Ела сам срещу това. На другата страна ела. Голяма е. Добре, давай, моето момче. Това нищо не видя, бай хуй. Да отидеш тива. Ти 4 кила, ти каза, ще ги извадиш като пране гащи, бе. Къде отива? Мама иде, ба. Няма страшно. Над нея ли мина или под нея? Стига де. Няма страшно, спокойно. Карай го. Аз държа това. Снимам, бе. Вижда го. Край в играта си. Алилуя! Само не се беше отчаял от това в гъдата. Снимам. Снимай. Добре. Това не става. Пусти я там, сега. Ти се измори, май. Директно отива на кантара. Тук няма шига, няма измама. Всичко се тегли, какво са фани. Чай, че това се опляло тук. Всичко се тегли, бачко. Ох, чакай. Дай. Дай назад. Леко. Да, сами. 5 кила. Луфи, мамка му. Мамка му и птъпте. Кантара, свирен ли? Ту. Яваш мой тум. Там ще става много тъмно по някой път и много светло. Ела тази страна, другата има. Така се вижда. Остан. Ето тук, виж колко е. 5 кила. 5,5. 6 кила близо 5,5. Обавес. Чакай. Виж ли, от там, спината от там. Може да се смучи пред теб. Слънцето. Няма и от тази страна пак и така. Да ме се отчая ли? Че няма фани. Ти сега гледай да не снима, май нещо направо се побъркам. Били там минути горе. Не. Ти не го направи? Я. Снимай, май. Добре. Гол шаран. Да, чакай. Поне... Няма проблем, бе. На мен искам и на снимка, само не ще тракне с този вяр. Стоп.